Благодаря на Бог, че нищо в този свят, събота вечер, в този час не можа да ни спре. Защото имаме благоприятното време тази вечер да се срещнем с нашия Цар и Господар Исус Христос. Затова, че, братко и сестро, искам да ти насърчавам. Тази вечер имаш възможността да благодариш на Твой Бог за днешния ден. Спомни си какво направи Исус Христос за тебе в този ден. Аз вярвам, че всеки един от нас има за какво да благодари на Бог. Аз лично искам да благодаря на Бог, че помазал нозете ни, за да прекрачим прага на Неговия храм. Аз благодаря на Бог, че тази вечер имаме сили в ръцете си, за да ръкопляскаме, за да пеем и за да издигаме святи ръце, за да се молим. Вярвам, че тази вечер Бог ще излее духът си тук на това място. Вярвам, че всеки един от нас ще получи отговор на молитвите си. Обърни се до човека, който е до теб и му кажи: бъди в очакване. Бъди в очакване. Бог ще говори. Бог ще говори. Братко и сестро, вярвай, че просто тази вечер Бог ще ти говори. Вярвай, че Бог ще употребява хвалението тази вечер. Вярвай, че Бог ще вложи духът си в някого, може би ще издигне глас и Бог ще говори чрез него. Вярвай, че Бог ще говори от Словото си. Просто бъди в очакване тази вечер, братко и сестро. Аз вярвам, че Бог ще употребява не само мен, не само от хвалението, но всеки един от нас мощно тази вечер. За това, че, братко и сестро, ти и аз сме Христово тяло. Както аз имам нужда от вас, така и всеки един от нас имаме нужда от Исус Христос. За това, че нищо няма значение какво е станал днеска, как е минал денят ни, какво сме преживели, защото някой от нас имаше хубави моменти, а някой от нас, за съжаление, не. Тази вечер едно има значение – кръста на Исус Христос. Тази вечер нека фокусът ни, умът ни и сърцето ни да бъдат насочени към кръста. И нека тази вечер всеки един от нас да си спомни какво е сторил Исус Христос заради нас. Затова, че сега нека да не ведем глави, нека да издигнем святи ръце и просто да благодарим на Бог за днешния ден. Халилуя! Небесни Татко, благодарим Ти, Исус, за това прекрасно време. Благодарни сме Ти, Боже, за тази привилегия, която ни даваш тази вечер. Татко, отдаваме цялата слава на Теб и само на Теб. Татко мое, благодаря Ти. Благодаря Ти за любовта Ти и милостта Ти, Татко. Благодаря Ти за всеки един от моите брати и сестри, който си призвал по име тази вечер да присъства тук на това място. Боже, благодаря Ти за най-малкия и за най-големия, Татко. Ето ни, Боже, тази вечер заставаме пред Теб. Боже, искаме да имаме среща с Тебе тази вечер, Господ. Боже, моля Те да излееш духът си свят тази вечер тук на това място, Господи. Боже, тази вечер аз вярвам, че ще сме свидетели на чудесата. Боже, аз вярвам, че тази вечер ще бъдем свидетели на знамения, Татко. Защото милостта Ти трае до века, Татко. Но преди всичко това, Татко, ние Те молим да ни простиш, Господи.
Небесни Татко, денят ни беше дълъг и тежък, Татко. Боже, човек сгреши непрестанно с говоренето си, с мислите си, Татко. Но аз ти моля едно, Татко, да ни простиш тази вечер. Покайваме и се разкайваме за всяка една дума, Татко. За всеки един грешен мисъл, Татко, която имахме в този ден. И както се казва в псалмите, Татко, прости ни, Татко. Прости ни, Боже, за днешния ден. Моля те, Исус, сърце чисто да сътвориш в нас, Татко. И духът си постоянен да обновяваш вътре в нас, Татко. Измени тази вечер с Твоята скъпоценна кръв, Боже. И ще бъдем по-чист от сняг, Татко. Употребявай мощно служението си тази вечер, Татко. Боже, аз ти моля да помазваш хвалението си, Господи Исусе. Боже, когато издигат глас, Татко, ерихонски стени да падат от живота ни, Боже. Боже, моля те, Татко, за синхрон между тях. Боже, моля те за хармония помежду тях. Боже, аз ти моля тази вечер хвалението ти да звучи дори по-прекрасно от арфата на Давид, Боже мой. Татко, освобождавай духът си чрез хвалението си, Боже. Моля те, Господи мой, когато издигаш глас хвалението, товара от нас да се премахне в името на Исус Христос. Боже, моля те за всеки един от моите брати и сестри, Татко, да усещат присъствието на Святия Дух, Татко. Помазвай и обличай всеки един от нас с нова дреха, Татко, с нова одежда в името на Исус Христос, Господи. А сега, Татко, оставяме всичко в Твоите ръце. Води ни, святи души, както пожелаеш ти. Халелуя. Амин. Ти си святото, ти си си Боже. Аз чувствам Тебе, как изцеляваш ме, как Ти помазваш ме. С Твоя реле аз чувствам Тегове, как изцеляваш ме, как Ти помазваш ме. С Твоя вярвам в Теб,
Родисимо мен, јас обежавам, чрез името вярвам в Те, Спасителю Христе, че Ти си во мен.